господин Пенев, разбрал ли сте от крайно класиране на ЦСКА, предвид факта, че отбора така не че не взе лиценз за европейските турнири? На ЦСКА не подхожда това място в никакъв случай. Но мисля, че не е актуална тема, така че те пак аз съм тренирал само 5 матча. Няма смисъл да коментираме. Филип. Господин Пенев, имате усмивка на екрана на лицето. Изпълнихте една от задачите ЦСКА да победи. Дайте някакъв такъв коментар на всички тези 5-6 матча, които бяхте. Отбора игра добре. Завършихме по най-добрия начин, т.е. спечелихме, поне от тези 5 мача, които аз ръководих. Като игра съм доволен, стараха се момчета да дам им една положителна оценка и това е. Господин Пенев, когато се документирате бъдещето, но все пак това ще не е... Кое бъдеще? Ами на ЦСКА. Дали виждате? Аз не знам какво се случи. Никой не знае. Ими, окей, значи. Целена боб. Към вас е най-добрият вариант, да излизаме открито. Вариант ново дружество, вариант стигване си с... Аз не разбирам от тези неща. Кой е най-добрият вариант? Не разбирам от такива неща. Ще изчакаме 3-4-5 дена, дано да се подрат картите и всичко да е наред. Господин Пенев, вие при какви условия бихте останали в ЦСКА? Така, отговарям на този въпрос и подобни въпроси означава, че не трябва да ми се създават. В момента не е важно бъдещето на Любо Пенев, важно е бъдещето на клуба ЦСКА. Разберете го, това е най-важното в момента. Дали аз съм тренер, той или вие, например, това е второстепенната история. Най-важното е клуба, какво ще стане с него. Къде ще се намираш? Има ли лиценз? Няма ли лиценз? Ще има ли бюджет сериозен? Ще има ли хора сериозни, които ще управляват? Изобщо това е най-важното. Най-важното и единственото, което в момента ми интересува. Какво ще стане с клуба ЦСКА? Нищо друго. Дали аз съм тренер, не, това изобщо в момента не е тема за разискване и за коментиране. Така че пак казвам, силно се надявам и вярвам в хората, които се занимават с тези неща, да доведат до един успешен край това, с което се занимават от известно време. Ти нямаш оператор, нали? Никога се стегнаци. Или съм отворено ли са радвали с футболистите, които все пак могат да стрелят във всеки момент от сега? Ако! Има ново дружество, автоматично на абсолютно всички, които са свързани с клуба, им се прекратяват договорите от само себе си. Това казвам ако, но пак не знам каква е, какво решение ще се вземе, не знам наистина. Господин Пенев, да се върнем на днешния двубой. Най-добре да се поговорим за двубой. Поради каква причина ЦСКА успя да вземе победата най-накрая? Имаше ли така по-малко напрежение за днешния двубой? Напрежение няма. Напрежение няма в футбола. Момчетата са мотивирани, добри са, спокойни сме. Ние изиграхме едни 5 матча на едно добро ниво, с изключение на матча в Пловдив. Там допуснахме някои така доста елементарни грешки. И изобщо като цяло даваме една висока оценка на работа, която извърши отбора. Така че нямам сериозни забележки. Гледах ви първото по време и малко второто, въобще не станате от пейката. Не е необходимо. Те си знаят, Има моменти, когато, например, окей, първото не играхме добре. Казвам го, не играхме добре. Дали ще стане или няма да стане, има моменти, когато преценявам, че е по-добре да ги оставя сами да решат проблема вътре или да коригират своите действия, отколкото да ставам. Викам, те не ме чуват. Или се правят, че не ме чуват. Така че по-добре се съдаш и чакам почивката и там направихме необходимите корекции. И второто по време беше коренно различно. Така че това е. Когато съм на стричната линия, аз съм го обяснил на футболиста. Момчета, колкото и да и силно да викам, има моменти. Или ме чувате, или не искате да ме чуете. Така че по-добре. Изчаквам спокойно, леко и на повремето коригирам абсолютно всичко за тези 7, 8, 10 минути, с които разполагам. Така че съм спокоен. Нямаше фрапантни, да кажем, грешки. Нали? Можеше и да губим първото по време, но...
Оцеляхме, например. Супер, съжалявам ли, че се върнете с тези? Никакъв случай. Никакъв случай. Аз не съжалявам за нищо. Приветствам всичко, което ми се случва. И не съжалявам за нищо друго. Иначе нямаше да взема това решение. Не парев, съвет на мен предстои тук и в другите отбори. Нивото на български футбол, както виждате. Да търсиме някакви други въпроси. Нивото е това, това. Ама интересно, ама това за теми, които трябва да си отделиме много минути, часове. С удоволствие бих поговорил. Но не е трибуната. Аз мисля да приключвам. Какво ще кажеш? Има ли още? Един-два добре, един-два още. За съм, ама да не се отклонявам. Как се чувстват играчите предвид на яснотата по бъдещето? Наясно са, че трябва да изчакат няколко дни. И мисля, че имайки предвид тази информация, към момента са спокойни. Последен въпрос. Не, колкото искате, но просто се отклонявам и няма смисъл. Именно, свърши матч. Аз съм ги пуснал, например, да си почиват, да си остават, не знам, Viber, WhatsApp, там, Facebook и каквото решат. Клубът да има някакъв контакт с абсолютно всички футболисти, защото трябва да бъдат много бързо информирани, когато се вземе някакво решение. Това е, и те го знаят. Получавате ли карточки още? Получавам много неща. Давай, Филипе, давай. Да изкопчим от вас, например. Какво, например? Ако не искам, няма как да изкопчиш, нали го знаеш? Ама ако има много дружество, всичко окей, бихте ли продължили? Ако. Прекалено много. Нека да изчакаме, да видим на къде отиват нещата и пак ще поговорим. Защо не? Защо не? Пак е нещо. Иван, е нещо. Въпрос, не разбира се, но при сериозни условия, които трябва да се спазват, иначе няма как да станат нещата. Това са изисквания професионални от моя страна, но пак казвам, това е едно бъдеще. Пак като допълнение ще имате разговори с Иван Кончуков в следващото седмица. Разбира се. Ще има, но нека не изпреварваме нещо, което не се е случило още. Може да се анулират, не знам. Това е. С всеки ден ще получавате по нещо и така. Благодаря, колеги. Съжалявам.